Това не е първата благородна инициатива на мълчуганите от Троян. Миналата година те дарили средства на Център за онкоболни деца. В отговор пациентите им върнали благодарствени картички, които дълбоко трогнали учениците. Така доброто породило ефекта на доминото и се родила новата кауза. Доброволци от Троян и Разград изработили над 5000 мартеници. Цената на една била 2 лева, а средствата от продажбата им решили да дарят на Пирогов. Те видяха, че получават качествени мартеници, че влагаме в тях сърцата си. И всъщност беше лесно вече. Веднъж повярвали в нас. Заразно ли е доброто? Заразно е, да. Надяваме се, че го показахме. Всъщност, шепа хора показаха, че чудеса могат да стават и изморително е, но е приятно. Дарението връчиха Мартин, Галина и Елица от начално училище Свети Свети Кирил и Методий в Троян. Тримата собственоръчно са изработили над 800 мартенички. Изработването беше по-трудно. За мен изработването беше трудно. Беше лесно да ги продаваме, не толкова лесно да убедим фирмите да ги закупят. Беше лесно да ги продаваме след това. Първо си уговаряхме среща и после идвахме пак. Те ги закупуваха, даваха парите. Беше лесно, но беше изморително. Вярвате ли, че доброто е заразно? Да. И да. Хирургичните инструменти стрували двойно повече, но фирмата производител направила отстъпка заради благородната кауза. Николай Станчев, чието дете наскоро е било оперирано от доцент Христо Шивачев, също направил дарение. Така станало възможно закупуването на новия инструментариум. Това е един превъзходен инструментариум, като качество и като начин на изработка, както и по отношение на издържливост, защото това е многократен инструментариум, който непрекъснато се мие, стерилизира. Инструментите са превъзходни. Това е един от мерцедесите на медицината и на хирургията. Те са предназначени за големи оперативни намеси, то при повечето случаи приводени с заболявания на децата. Като този инструментариум покрива така една доста голяма възрастова група, както като възраст, така и като патология, която може да бъде манипулирана. Учениците от Троян се заканиха това да не е последната им добра кауза. Повече за тази и за предстоящите им инициативи може да научите във Facebook страницата Заедно в доброто.